Здравейте, здравейте, пичо, аз съм Никола и сега набързо отваряме честовете. Така, 17 гоблина, 24 кнайта, 38 скелетънс, 2 дарк принца, добре, няма да има легендарка, 162 запа и 25 файн машина. Добре, добър клан чест, но сега пристъпваме към тук бързо го честа да отвориме и имаме Legendary Chest. Така, натискам. Какво ще се падне? Моля се за дълъг. Може и Ice Wizard. И Night Witch. Добре, Night Witch е доста добра карта. И тук имаме един free chest, дайте да го отворим набързо. Така, Gold, така. И това ще бъде всичко за този епизод. Надявам се да съм ви бил клипът да ви е харесал. И чао!